И ако днес е втори пореден ден, в който пиеш? И ако си спечелил спортно състезание на здраве шампиони? Здрасти, как се казваш? Иван, Александър Сакан. На колко години си? 18. 18. Готов съм ти едно тесте с карти, искам да си изтеглиш някоя случайна. Ще си какво ти се падна. И ако днес е втори пореден ден, в който пиеш? Ами, даже малко повече, може би се пада трети, но бих пил пак. Ами добре, значи имаш първия шот. С човека на здраве. На здраве. И ако си спечелил спортно състезание на здраве шампиони? Печелил съм, тъй че мисля, че трябва да се пизати. Добре. Малко ти препълних шота, ама такъв ти е бил късмета. На здраве. Да ти е сладко. Не пия водка плюса, но той е идеалка, брат. И по една глътка за всяка социална мрежа, която използваш. О, тук става интересно. Колко социални мрежи използваш? Инстаграм, ТикТок и Дискорд. Сори, дубъл, 2 шота. На здраве. На здраве. По-свежо в тези горшини, просто е прекрасно. Речи много за участието, супер си. Последвай си през маркетинг за още видеа. На здраве.